Здравейте, скъпи зрители, и добре дошли в канала ни. Днес ще засегнем тема, която е не просто важна, а животоспасяваща за хиляди български пенсионери. Тема, която може да промени живота ви буквално за една нощ и за която, за съжаление, мнозина научават по трудния начин, едва когато вече е твърде късно. Говоря за риска вашата пенсия да бъде анулирана или спряна без предупреждение. Да, чухте правилно. И това не е някакъв абстрактен риск, а реална възможност, която засяга голям брой хора всяка година. И най-важното, този риск може да бъде избегнат, ако знаете какво да правите. Затова ви моля, ако сте пенсионер, ако имате родители или близки пенсионери, останете с мен до края на това видео. Информацията, която ще получите днес, е от критично значение. Не пропускайте нито секунда. А сега, преди да продължим, направете една бърза пауза, абонирайте се за канала ни и натиснете бутона за харесване. Това помага на видеото да достигне до повече хора, които имат нужда от тази информация. Сърцевината на проблема. Как беше преди и какво се промени сега? Нека започнем с това какво се случваше доскоро и защо сега ситуацията е различна, а в много случаи и по-сложна. В миналото, а и до голяма степен днес, системата за изплащане на пенсиите в България се основаваше на определена стабилност и до някъде на липсата на толкова активен контрол. Обикновено, след като веднъж ви бъде отпусната пенсия, вие я получавахте редовно всеки месец. Проверките бяха по-скоро рутинни, често свързани с навършване на определена възраст или преразглеждане на категория труд, ако е приложимо. Основният контрол се осъществяваше, когато човек подаде заявление за отпускане на пенсия и след това се приемаше, че условията остават непроменени, освен ако самият пенсионер не декларира някаква промяна или ако възникне проблем при банковия превод. Но времената се промениха. С напредъка на технологиите, с по-интензивния обмен на информация между институциите не само в България, но и на международно ниво и с нарастващия натиск за по-строг контрол върху социалните разходи, Националният осигурителен институт, НОИ, сега разполага с много повече инструменти за автоматизирани и целенасочени проверки. Това вече не са просто случайни прегледи на документи. Говорим за масивен анализ на данни, сравняване на информация от различни регистри, граждански, данъчни, гранични, дори и от чуждестранни социални служби чрез международни спогодби. Какво означава това на практика? Означава, че ако преди 10 години можеше да си позволите да не декларирате промяна в адреса си за месеци или дори години, без това да доведе до незабавни последствия, то днес такива пропуски могат да бъдат засечени много бързо. Системата вече не е толкова пасивна, тя активно търси несъответствия. Ако преди НОИ чакаше вие да подадете документ, то сега НОИ може да получи информация от МВР за дългосрочно напускане на страната или от друга държава за придобиване на право на пенсия там, или от общинска администрация за промяна в адресната регистрация, и всичко това може да се случи без ваше пряко участие и дори без ваше знание. И тези промени могат да имат директно отражение върху статуса на вашата пенсия. Основна част 1. Подробен преглед, какво трябва да знаете, кой трябва да се притеснява и кой не. Сега нека разгледаме по-подробно основните причини, поради които вашата пенсия може да бъде анулирана или спряна и кой всъщност трябва да бъде особено внимателен. На първо място, най-честата причина е промяна в статуса на лицето, която не е била декларирана или актуализирана пред НОИ. Това включва няколко ключови аспекта. Промяна на постоянен или настоящ адрес, особено при преместване в чужбина. Това е класическия случай, който засяга хиляди български пенсионери. Много хора, особено тези, които имат роднини в чужбина, прекарват дълги периоди извън страната. Имайте предвид, че ако се преместите да живеете за постоянно в друга държава или дори временно, но за дълъг период от време, вие сте длъжни да уведомите НОИ. Неуведомяването може да доведе до спиране на пенсията ви. Защо? Защото правото на българска пенсия често е обвързано с пребиваване в страната или с определени условия, ако живеете в чужбина. Представете си Гежа Иванова, 75-годишна пенсионерка от Бургас. Тя заминава при сина си в Испания за 1 година, за да помага с внуците и да се наслади на по-топъл климат. Тя не уведомява НОИ, защото смята, че след като е български гражданин, няма проблем. 6 месеца по-късно банкоматът отказва да изплати пенсията и ТЕО. Оказва се, че НОИ е получил информация чрез Европейската система за обмен на данни, че Гежа Иванова пребивава дългосрочно в Испания и не е подала декларация за пребиваване в чужбина, която да гарантира продължаването на изплащането на пенсията и съгласно международните спогодби. В нейния случай пенсията е била спряна до изясняване на ситуацията и подаване на нужните документи. За щастие, след като тя се е свързала с НОИ и е подала необходимата декларация, пенсията й е била възстановена, но е трябвало
трябвало да чака 2 месеца без никакви доходи. Тоест, придобиване на право на пенсия в чужбина, ако сте работили в друга държава и сте придобили право на пенсия там, вие сте длъжни да уведомите НОИ за това. Често има разпоредби, които регулират едновременното получаване на пенсии от 2 или повече държави и неспазването им може да доведе до анулиране на българската пенсия или до преизчисляване на размера и. Това е особено валидно за държави членки на ЕС и такива, с които България има сключени двустранни спогодби за социално осигуряване. Да вземем за пример Ген Георгиев, 68 годишен пенсионер от Варна, който през младостта си е работил 5 години в Германия. След пенсионирането си в България, той решава да кандидатства и за германска пенсия въз основа на трудовия си стаж там. След като германските власти му отпускат пенсия и започват да я изплащат, те изпращат информация до НОИ в България, съгласно европейските регламенти. Тъй като Ген Георгиев не е декларирал това обстоятелство пред НОИ, въпреки че е било негово задължение, българската му пенсия е била временно спряна за проверка. Оказало се, че комбинацията от двете пенсии надвишава определен таван или че е необходимо преизчисляване според правилата за кумулиране на стаж и доход. Спирането е продължило 3 месеца, докато НОИ не е приключил преизчисляването и не е възстановил плащанията, но в малко по-нисък размер. 3. Сключване на нов брак за наследствени пенсии. Ако получавате наследствена пенсия като преживял съпруг, имайте предвид, че сключването на нов граждански брак може да доведе до прекратяване на правото ви на тази пенсия. Това е ясно регламентирано в законодателството. Гежа Димитрова, 65 годишна вдовица, получава наследствена пенсия от покойния си съпруг. 1 година след неговата смърт тя среща нов партньор и решават да се оженят. В еуфорията от щастливото събитие тя забравя да уведоми НОИ за новия си брак. НОИ, чрез достъп до регистъра на гражданското състояние, засича промяната и автоматично спира изплащането на наследствената пенсия. Гежа Димитрова е била шокирана, когато открива, че пенсията й не е постъпила по сметката. Трябвало е да върне получените суми за периода след сключването на брака, което е било значително финансово бреме за нея. Установяване на неправомерно получени суми, понякога поради административна грешка или невярно декларирани данни при първоначалното отпускане на пенсията, може да се окаже, че сте получавали по-висока пенсия от полагащата ви се. При последващи ревизии или проверки, НОИ може да установи това и не само да коригира размера на пенсията ви, но и да изиска връщане на надплатените суми, което може да бъде много стресиращо. Например, Ген Стоянов е пенсионер от 10 години. При подаване на документите за пенсия, счетоводителка е допуснала грешка при изчисляването на осигурителния му стаж, като му е прибавила допълнителни 2 години, които той не е имал. 10 години по-късно, при рутинна проверка на архивни досиета, грешката е открита. Но е изчислил, че Ген Стоянов е получавал с 50 лева повече всеки месец през тези 10 години. В резултат на това не само пенсията му е била намалена до правилния размер, но е получил и писмо с изискване да възстанови надплатените 6000 лева. В противен случай сумата ще бъде удържана от бъдещите му пенсии на месечни вноски, кой трябва да се притеснява най-много. Особено внимателни трябва да бъдат пенсионери, които често пътуват в чужбина или имат намерение да живеят извън България за продължителен период от време. Лица, които получават наследствени пенсии или инвалидни пенсии, тъй като техният статут е обект на по-чести проверки и е обвързан с конкретни условия. Тези, които са придобили или имат възможност да придобият право на пенсия от друга държава, хората, които са подали документи за пенсия преди много години и от тогава не са актуализирали никакви данни пред НОИ, тъй като старите досиета могат да бъдат подложени на ревизия. Пенсионери, които получават пенсия чрез пълномощник. При този вид изплащане НОИ периодично изисква предоставяне на удостоверение за живот, за да се гарантира, че пенсията не се изплаща на починало лице. Непредставянето на такова удостоверение е сигурна причина за спиране на плащанията. Кой не трябва да се притеснява толкова? Пенсионери, които живеят постоянно в България, не пътуват дългосрочно извън страната и чието статут не се е променял съществено. Тези, които получават трудови пенсии и не са имали периоди на работа в чужбина, лица, които редовно поддържат контакт с НОИ при всяка промяна на лични данни или обстоятелства. Въпреки това, дори и тези групи не са изцяло застраховани от административни грешки или други непредвидени обстоятелства, затова бдителността е винаги препоръчителна. Основна част 2. Изключения от правилата, клопки и неочевидни нюанси. Сега нека поговорим за някои изключения, клопки и неочевидни нюанси, които могат да доведат до проблеми, въпреки че на пръв поглед всичко изглежда наред.
международни спогодби и европейски регламенти. България е страна по множество двустранни спогодби за социално осигуряване и е член на Европейския съюз, което означава, че се прилагат европейските регламенти. Това, което може да изглежда като анулиране на пенсия, често е по-скоро спиране или преизчисляване според тези правила. Например, ако работите и в друга страна от ЕС, стажът ви там се сумира с този в България. Но самата процедура по координиране на пенсиите между държавите може да отнеме време и през този период може да има спиране на плащанията, докато институциите уточнят точните размери и условия за изплащане. Неочевидна клопка тук е, че информацията може да пътува бавно, но решението за спиране може да е бързо. Представете си Гежа Петрова, 67 годишна, работила 25 години в България и 10 години в Италия. Тя подава документи за пенсия и в двете страни. Българската пенсия започва да се изплаща сравнително бързо. Последствие италианските власти също и отпускат пенсия. Когато информацията за италианската пенсия достига до НОИ в България, българската пенсия е временно спряна за преизчисляване, съгласно европейските регламенти, за да се избегне двойно осигуряване за един и същ период или надхвърляне на определени прагове. Това спиране, въпреки че е законно, може да продължи няколко месеца, през които Гежа Петрова остава без доходи от България, разчитайки само на италианската си пенсия. Това е пример за законно спиране, което създава временно финансово затруднение. Тоест, периодични проверки за право на инвалидна пенсия. За лицата с инвалидни пенсии е задължително периодично да преминават през преосвидетелстване от ТЕЛК, ТЕЛКово решение. Ако пропуснете срока за явяване пред ТЕЛК или ако решението на ТЕЛК е за промяна на степента на инвалидност, която не дава право на пенсия, или ако е за възстановяване на трудоспособност, вашата инвалидна пенсия ще бъде спряна или прекратена. НОИ изпраща уведомителни писма, но ако адресът ви не е актуален или ако не обърнете внимание на писмата, може да изпаднете в неприятна ситуация. Пример: Ген Колев, 58 годишен, получава инвалидна пенсия с 75% ТЕЛК. Срокът на решението му изтича на 15 юни. Той забравя да подаде документите за ново преосвидетелстване или просто отлага, но и му изпраща 2 уведомителни писма на последния известен адрес, но той не ги получава, тъй като временно живее при роднини в друго населено място. На 1 юли пенсията му е спряна. Когато най-накрая се усеща и отива в НОИ, му обясняват, че за да бъде възстановена пенсията, трябва да има ново ТЕЛК решение, което може да отнеме седмици или дори месеци. През този период той остава без доходи, което е изключително сериозен проблем. 3. Неправомерно получаване на други социални плащания. В някои случаи получаването на определени видове социални помощи или компенсации може да бъде несъвместимо с получаването на пенсия или да изисква преизчисляване. Пример за това са социални пенсии за старост, които са предназначени за хора без осигурителен стаж или с минимален такъв. Ако в последствие се окаже, че такова лице е имало стаж или е декларирало невярни данни за доход, може да се стигне до преразглеждане на правото на социална пенсия. Например, Гежа Василева, 70 годишна, е получавала социална пенсия за старост, защото е била без никакъв осигурителен стаж. Години по-късно, при рутинна проверка на личния и-архив, се открива, че преди 40 години тя е имала период от 2 години трудов стаж, който не е бил отразен при подаване на документите И. В този случай правото и на социална пенсия може да бъде преразгледано, тъй като тя вече не отговаря на едно от основните условия – липса на осигурителен стаж. Възможно е да й бъде отпусната минимална трудова пенсия вместо социална, но с риск за възстановяване на надплатени суми от миналото. Пълномощно и удостоверение за живот. Както вече споменах, ако получавате пенсия чрез пълномощник, но и периодично, но не винаги по фиксиран график, изисква представяне на удостоверение за живот. Това е документ, издаван от нотариус или от българско консулство-посолство в чужбина, който потвърждава, че пенсионерът е жив. Ако такъв документ не бъде представен в определения срок, пенсията автоматично се спира. Много хора пропускат този момент, разчитайки на пълномощника си, който също може да не е наясно с всички изисквания. Случай. Ген Ангелов е възрастен и болен, не може да се движи лесно, затова е упълномощил дъщеря си да получава пенсията му. Дъщеря му живее в София, а той в отдалечено село. Но и изпраща писмо с искане за удостоверение за живот на адреса на Ген Ангелов. Тъй като той рядко проверява пощата си и разчита на дъщеря си, писмото остава без внимание, пенсията е спряна. Когато дъщеря му отива в банката, за да изтегли парите, установява, че няма постъпления.
Процесът по издаване на удостоверение за живот, изпращане до НОИ и възстановяване на плащанията отнема повече от месец, което е довело до сериозни финансови затруднения за Ген Ангелов. Практически съвети, специфични стъпки, които трябва да предприемете. Сега, след като разбрахме потенциалните проблеми, нека преминем към най-важната част. Какво конкретно трябва да направите, за да избегнете анулиране или спиране на вашата пенсия. Тези стъпки са конкретни, ясни и лесно изпълними. Виждате ли, скъпи зрители, информацията е сила, а бдителността е ключът към спокойствието, когато става въпрос за вашата пенсия. Не си позволявайте да изпаднете в ситуация, в която изплащането на жизнено важните ви средства е спряно, просто защото не сте били наясно с правилата или сте пропуснали да актуализирате важен документ. НОИ не е враг, но е институция с строги правила, които трябва да се спазват. Бъдете активни, проверявайте, информирайте се. Вашата пенсия е вашето право и вашата сигурност. Защитете я. Ако това видео ви е било полезно и сте научили нещо ново, моля, оставете един палец нагоре, споделете го с приятели и близки, особено с тези, които са пенсионери или скоро ще бъдат. Нека достигне до всеки, който има нужда от тази информация. И разбира се, ако имате въпроси или искате да споделите своя опит, напишете коментар отдолу. Ще се радвам да отговоря и да дискутираме. И ако още не сте го направили, абонирайте се за канала ни, за да не пропускате бъдещи важни видеа. Благодаря ви, че бяхте с мен. До нови срещи!